Айде. Хайде, Мимка, ела при мен. Хайде, Мимка. Хайде, Стренче. Хайде, Мимчо, ела тук. Хайде на снега. О, свиси опашката. О, свиси опашката. Хайде, бе, Мимко. Айде, Мишенка, ела тук, ела. Айде. Не ходи снега. Айде, Мимче, на снега малко. Айде. Айде малко на игра. Айде малко на игра. Айде, Мишенка, на игра. Айде стъпиш на снежко. Айде на снежко малко. Не искаш да мокриш кръчета? Да, айде. Айде на снежко малко. Айде. Айде те, айде слизайте. Ето черката тук си играе до крушата. Опа! Айде долу на снег. Изложа зърната тук. Да, да. Айде на снежко, бе. Ела тук на снежко, бе. Ей, Мишонко. Айде, Мимка. Опа! Айде. Опа! Опа! Айде де! Айде де! Айде! Тя че ли ще яде и нейните зърна и сложи на прозореца. Не, не. Що не? Сложи я, ма. Тя ли ще ги изяде като нещо? Айде, Миши, слез долу на снежко, бе. Почна да яде. Да, тя е се гладна, тая Мишонка. Никотията прави. Мими. А черката къде е? Черинко, ела малко ти на снежко. Ела малко ти на снежко. Айде, дръж топката. Айде, дръж топката. Дръж. Чери. Айде топката. Опа! Ела тук къде? Айде де! Айде, дръж топчетата. Айде. Айде, черка. Айде тя да яде. Черко. И Мима яде. Айде, готови. На хранилките. Да.